нас се изправи. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че ни подари днешния ден. Прости ни с каквото Те оскърбихме, наранихме, защото сме човеци, деца непослушни, бъди с нас. Тая вечер имаме нужда от Твоето помазание. Господи, разкривай ни истините на Твоето Слово, да следваме пътя, истината и живота и никак да не се отклоняваме. Опази ни от лъже учители, от лъже брати, лъже христи, които се опитват да ни замъглят съзнанието, да не разбираме писанията, да не изпълняваме писанията, а да следваме човешки доктрини и поучения. Господи, бъди с нас и ръководи ни, молиме Те да ни дадеш съвършено здраве и царение. Амин. На тия, които боледуват, които страдат, защото вярваме, че си много милостив и много жалостив и искаш от нас само да се смирим пред лицето Ти, за да ни помилваш и да ни дадеш благодат за здраве, сили и царение и живот. Слава да бъде на името Ти, бъди между нас, ръководи ни и пази ни, Господи. Амин. Ако искате да изпеваме някоя песен, написани по азбучен ред и по-лесно се намират песните. Една при... Те са тук. Две за една песнарка. Имаме две песнарки тук. А, това са ми става там. Айде, моята любима песен. 501. И аз това ми ще го кажа. Не в красиви речи може. Значи, Тия приказки и каза Иван Зарев. Та песен вика, не може, трябва и красиви речи, трябва и красиви молби. И сега ти ги повтаряш. Ти повтаряш Иван Зарев. Аз съм в... Абе, хората като дявол, това е, според мен е дадено от Святия Дух. Защото вчера бех в Петрополе и чух много красиви речи. Красиви речи и нищи половини. Надбикваха се там 10 души пастири един след друг и ние се разгледаме това, което те изкривиха, нали, че не е важно, че изцеленето не било важно. Важно е спасението, а изцеленето не е важно. И са си намерили и цитират там апостол Павел, се молил три пъти и Господ му казал, стига ти моята благодат. И защо Господ не го изцери? Или той пише защо? Заради да не се възгордяваш. Поради многото ти откровение и видение, ти даде, му даде ангел Сатанил да го бие. Като се надигне и той го удари малко да се смири. Затова му е дал. Обаче, когато тия дето го говорят, и сега трябва да говорим истина. Христо Количев, аз съм го слушал много пъти в Конгрешанската църква пропада точно също, в които тия пропадаха сега Ветрополе. И царението не е важно. А сега е закъсал, няколко инсулта има, затънал е. И на мен ми си даде един сън, втори сън, нямаш работа, там няма да се моли за него. Нали не е важно и царение? Нали цял живот си пропадал си, царението не е важно. Важно е спасение на душата. А детето, деко се разболе, мило и там го даваш да може да се спаси и да бъде. Освен това, това е гавра с страданията на Господ Исус Христос.
подложи гърба си на биене. Защо? Защо? Заради нас. Заради нашите болести. В неговите рани ние се изцеляваме. И като казваме, че не е важно изцелението, все едно му казваме, Господи, абе ти си изгрешил, бе, абе защо си се оставил да те наранява, бе? Трябваше да духнеш и ги изтребеш тия мошеници там, дето те биеш. Това е гарва със страданията на Исус. Не е важно изцелението. Важно е спасението на душата. Аз съм съгласен, че е много важно спасението. По-важно. Ама и по-важно, ама изцелението е важно. И това е лъжа, като говорят от амони, то не е важно изцелението. Как да не е важно? А детето ти? А детето ти се разболее, къде търчиш? Важно ли? Ба, това са лъжи учители. Това не е важно, това не е важно. Ама всичко е важно, ми цялата Библия е важна. Не може Бог да даде нещо в словото си, което не е важно. Той е дал нещо, което не е представят и Бог всемогъщия ни дава част, нали, там от Библията и той накрая казва, това не е важно, ама аз ви го давам, макар че не е важно. Не има да даде неважни работи. И казвам това и днес ще прочетем, точно това ще говорим. Като следна от планината Исус, доведаха при него много болни от Йерусалим и Юдея и се разчу името му цар Босирия и доведаха при него много болни хванати от пестове и лудичави и не знам какви и всичките ги изцели. Защо ги изцели, като не е важно? Дали не е важно? Важно е. Трябва да знаем, защото ако това учение го проповядваме и говориме така, ще викаме и ще искаме изцеление и няма да ги изцеление. И това е една от причините някои хора да не получават изцеление. Защото те са приели това учение. Аз съм свидетел на един пастир от баптистката, същите приказки ги говориш. И изцелението не е важно, изцелението не е важно и като катастрофира, да лежавам гипсово корито, да една година ли ходи с патерица. И важно ли? А сега важно ли? Не може да се проповядва такива човешки, ето ви човешко учение. Внимавайте, защото се появят много лъжи учители. И това са, точно това са лъжи учители. Когато е за чуждия човек, това не е важно. А когато е за неговия, за детето му или за баща му, тогава е важно. А какво се казва това? Какво е това? Лицемерие. Лицемерие. За едни сме милостиви, за другите сме жестоки. А Исус казва, преди всичко пазете се от фарисейския клас, който е лицемерие. Преди всичко се пазете. Нали може от други неща и да се не опазим, но преди всичко от тая фалсификация и тая лъжа. И хората скачат, разбира се, и аз усещам, нали, когато такива проповеди из нас, Святия Дух се оскърбява и няма помазание. Когато се говори от Авона, не е важно и целенство. Не е важно едно. Всичко е важно, не може да не е важно. Разбира се, има, сега е модерно, нали, да се говори за приоритети. Приоритетите, кои са приоритети, кое е първото, е, това е верно. Това е спасението, съгласни с това. Не може да кажем и другото не е важно. Изповета не е важно, това не е важно. Те само православните си изповядат, тия не се изповядат. Кои сте ви? Някаква специална такава класа, на която Бог ви казал, вие може да не се изповядат. Вие може да не се покаяте. Няма такова нещо. Пред Бога няма цар, няма дух, не и цар за вина. Няма президент, няма. И затова разсъждавайте върху тия неща, кое е важно и кое не е важно. Защото той беше изпомаранен заради нашите престъпления, заради нашите вредства. И в неговите тия рани, където подложи гърба си на биене,
и лицето си разплюване и всичко това го изтърпя заради нашите болести, заради нашите беззаконие. И ние казваме, Господи, ми това не е важно, това не е важно. Важно е. И така, не е красиви речи, кой ще даде толкова. Ами, брат Христо, я бутин към духа и тук вече. Вече е студено и не въпадно. Е, по-малко. Не е толкова. Да не е толкова, че им духа на фарла среща. Прежу на мощи
Я чула за твоя
Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят лъжливо против вас, всякакво зло заради мене. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте виделината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. И когато запалят светило, не го слагат под шеника, но на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Също така нека свети вашата виделина пред човеците, за да видят добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Другия превод, тъй да светне светлината ви пред човеците, че като видят добрите ви дела, да прославят вашия небесен Отец. Каква полза, братя, ако някой казва, че има вяра, няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи, останали без ежедневна храна, и някой от вас им каже, идете си с мир, дано бъдете стоплени, нахранени, а не им даде потребното и за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. А някой ще рече, ти имаш вяра, но аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, но аз ще ти покажа вярата си от делата си. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярат и треперят. Обаче искаш ли да познаеш осветни човече, че вяра отделена от делата е безплодна? Авраам, нашият отец, не оправда ли се чрез дела, като принесе сина си Исак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и от челата, и от делата се усъвършенствува вярата. И изпълни си писанието, което казва, Авраам повярва на Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Рав не се ли оправда чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път, защото както тялото е отделено от духа, както тялото отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от делата е мъртва. Амин. От кое? Кое? Евангелие? Това е посланието на апостол Яков, 2 глава. А за светлината е 5 глава от Матея. За солта. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Как ние сме солта на земята? Как? Как? Като лицемерничим пред всеки началник,
пред всеки господар, пред всеки пастир, пред всеки владика и така нататък. И когато те изопачават писанията, ние сме готови. Ето това е едно изопачено писание по евангелските църкви. Нема проблеми, бе, нема нужда от дела, бе, само вярвай. Ей, чувате ли какво става? Вяра без дела е мъртва. Мъртва вяра имаш. Вяра като на бесовете. Тая вяра трябва да докара нещо. Тя трябва да се посее в душите на хората, но тя трябва да донесе нещо. Тя трябва да донесе плодове. Защото Исус казва, ще дойдат много лъжи пророци. Много, не един и двама, по плодовете им ще ги познаете. По плодовете им. Не по вярата им. Защото и бесовете имат вяра и като изговарят големи, не по чудесата им. Ще дойдат, казва, такива, които в моя мен ще извършат велики чудеса. И после ще им кажа, не ви познавам. Идете чудеса. Защо? Защото вършиха беззакония. Значи, нашите дела трябва да бъдат делата на правдата. Нашата светлина трябва да бъде такава, както некой е казал там, нали? Те го перефразират, евангелистите, но това мисля, че е някакъв католически учител, който казва, проповядвайте на време и не на време, така проповядвайте, че понекога употребявайте и думи. Употребявайте думи. Как да проповядвам? С делата, с поведението си, с държанието си. Нали, аз съм и казал, че ми се обаждат по телефона. Няма да даваш такива примери. Какви е пример? Даваш примери с мюсулмани, даваш с араби, даваш с... Ами, делата им са такива. Ама това е истината. И Европа ще яде бой от арабите, защото погледнете ги тех. Техната вяра не е в пълнота. Обаче тех не ги интересува. Умира и край. Не го интересува. Умира за вярата си. И казват, намери ми в Библията, къде пише, че трябва да убиеш противника си, ако се опитва да те отклони от вярата. Еми, пише го. Пише го в Библията. И там е записано, ако във Второзаконие, в Изход, ако обичната ти жена, ако сина ти, ако дъщеря ти, ако баща ти, ако майка ти, ти казва, да оставим този Бог и да отидеме, служиме на друг Бог, ръката ти да не го пожали. Първо ти трябва да хвърлиш камъка върху него. Това е. Те това изпълняват. И затова, какво правиме християните? Няма проблем. Само вярвай и не се бой. Прави какво си искаш, каквито щеш гласоти и върши, само вярвай. Не е така. И затова негодуват и лъжат, че Мартин Лютер бил изсвърлил това евангелие на Яков. Други па бил го служил накрая, след откровението, защото не го уважал. Ама аз намерих на Мартин Лютер некои изказвания, че и той говори, че вяра без дела нищо не струва. Нищо не струва, вярата без дела. И кои са тия дела? Дела на милосърдие. Какво казва Исус? Каква заповед получиха апостолите? Нали? Да правят големи църкви, да правят големи евангелизации, да правят събори и така нататък. Е, кой им каза? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Това е първото дело. Трябва да изповядаме вярата си пред хората, пред роднините, пред близките. Той е атеистичен свят. Знам какво отговарят, нали? Така се отговарят мои роднини. Природата направи това, природата направи това. Каква природа е направила? Мъртвата природа. Моли да направи нещо. Във всеко нещо има. В едно цвече, погледнете, нали? Аз като съм на село вчера, оня ден, нали? Бера фасула. Какво е направил Господ, че бобчетата са вътре и отгоре се за... като с дреха, облечени, паднал е в земята, обаче си стои.
Па нали земјата, но нема да измија. Ако немаше тоа облекло, то сега да ја измил. За 2-3 дена ја свршил, надул се и крај. Обаче си стои. Така го е направил Господ. Да достои до пролета и тогава да пони. Ама во всеко нешто има мъдрост. Во всеко, като го погледнеш, слънчогледте, царавицата, свеченце, има мъдрост в това нещо. От нас се иска да говориме на този народ, да отидеме, да говориме, за да може това народ да се обърне, защото иначе се изпълни това, което чух на сън. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И всеки ден аз не гледам телевизия, но сестра ми се обажда. Вчера пак имало някъде земетресене, пак имало бури там, маса хора, колко хиляди, около 1000 души в Хаити са загинали. Какво е това? Изпълнява се слово. Защо? Ами защото сме станали и сме се обесолили. И това трябва да го каже патриарха, това трябва да го кажат владици, това трябва да кажат пастирите. Народе, ако не се опомниш, ще изчезнеш от лицето на земята. А не да ни гаден Бог много ни обича, България ще стане център на християнството и от тук ще излизат евангелизатори за по целия свят. Може да излезе някой, аз не казвам, 1, 2, 3, 5. Ама България не е център на християнството, защото сме много далече. Нали говорихме по този въпрос, сестра Васка била в Гърция и казва, децата преди да влезат в училището, училището е заключено, дават един микрофон на едно дете, детето казва Отче наш, всички деца повтарят след него и след казването на Отче наш, вратата на училището се отваря и тогава влиза. И правителството се бори да се забрани това, но никой не го слуша. Но хората не го слуша. Питай го твоя приятел, дали е така, защото Васка вика това е. Децата влизат. Аз съм свидетел в Чехия какво беше, сега може да не е така. Но прозореца ми беше срещу една църква. Хората върват по тротоара, целата, както се движат, влизат в тая врата на църквата и после излизат от тая. Тук пред църквата не има нищо. От там пред църквата излизат. И аз ме знах вътре, те са католици хората. В едни каменни съдове има светена вода. Влизат вътре, топи си пръстите, прекръства се, те така се кръстат. Има пейки там, както са пейките, има и по една дъска, където да коленичат. Офицери, ученици, работници коленичат, молят си се, как си се молят, те си знаят. Помолят се, излиза и другата врата и си отива. Един на училище, един на работа и така нататък. А при ние, при нас кой е? С всички сили се стараят да задушат вярата, да я унищожат. Нали Министерство на просветата измисля какви ли не фантасмагори, такива вампири, таласъми за децата и децата си страскат и голяма част от децата имат проблеми. Виждат разни вампири, разни таласъми, те си стрескат, не могат да спат. И положението е много сериозно. Вчера, като бяхме в Етрополе, идва една жена и каза, моля ви се, молете се за моя внук, защото е много интелигентен, завърши висше образование, обаче го мъчи някакъв дух, го стряска, нощно време не може да спи, нема мир. Викам, искам да те попитам нещо. Имаш ли някаква книга на Ванга, на Дънов, на Ясновици, на... Абе, имам една книга на Вера Кочовска. Четете ли? Ами да. Еми, оттам ти е проблем. А, от една книга. Моля ти се. Абе ти, аз съм, вика, медицинско лице, аз съм завършила, не знам какво си там, лекарка била, аз знам какво е шизофрения. Ма ти знаеш, ама оттам е също. Можеш ли тази книга да изгориш? А, що ще е горе? Еми ще трябва да си избереш или на Вера Кочовска лъжите, или внука ти да бъде болен. Едно от брете, избираш едно.
не мога да го уништувам таа книга. Еми што не можеш, нема да се мола за внукот. Разбирате ли какво е, как е врзан българския народ? Друг, откъде на къде бе? Това е книгата на Петър Дънов, на учителя, вика. На учителя Петър Дънов. Има една песен, учителю, там се пее, нали, точно не мога да се сета, любимата песен на Дънов. И то се отнася за Исус. Ама те го пеят, че се отнася за Дънов. Тая песен същата е пете, нали, за Спасителя че. А те си мислят, че това е техния учител. Какви са делата на такива християни? Един свещеник Николай в Александър Невски излиза по телевизията и казва: аз съм готов да влезна в подбора на Петър Дънов. Аз съм готов да влезна в подбора на Петър Дънов, защото баща му е бил православен свещеник. И ето един свещеник дава пример как народа да се отклонява и да верва на тия нечестивци. Какво е това дело? Какво е неговото дело, свещеник? Сатанинско дело. Сатанинско вероотстъпничество. Това е истината. Сърди се, не сърди, това е истината. И аз съм се възхищавал, нали, от Джони Ноя. Добре, дойде 88 година, ясно ти е там във Варна. България ще има промени, изпълни се всичкото пророчество, което беше дадено на сина му, на най-големия му син, има 13 деца. И най-големия му син, след 7 дни молитви, Господ му говори и казва: отивайте в България. Те казват: кой ще ни пусне България? Те са в Турция, на остров Патмос. Отивайте! Отиват на границата, отваря се граница, пускат и защо? Защото Бог е наредил. Там граничарите смеяли с тях и ги поснали. И всичко се изпълни. И Джони Ноер казва: вземах ги Микала и той почна да пише. И аз, вика, виждам, че автоматичното писане работи. И това ли трябва един пророк да говори на народа и народа го слуша, и особено младите ще вземат химикалките и ще почнат да пробват дали работи. Дали работи? Други пък си вярват, че нали, миналия си живот са били царе, патриарси, владици и така нататък, и лъжат народ. А пък днешните мили пастири казват, че делата изобщо не има значение. Никакво значение няма. Защо? Защото нашите дела нищо не струват пред Бог. Той е така, нашите дела нищо не струват. Ама тук лъже ли Святия Дух? Исус лъже ли? Като казва: тъй да светне светлината ви, че като видят добрите ви дела, да прославят вашия небесен Отец. А нашите пастири казват: не може да има добро дело. Не може, човек не може да направи добро дело. Не може да го направи. Нали, аз съм ви казал това пример на Ножаров, който казваше: дадох пари на едно семейство да си купи кола. Те си купиха колата, тръгнаха за морето, на един прелес ги удари влака и ги изтрепа. Ето го моето добро ви. Така че няма нужда да правим добрини. Така ли? Да не правим добри. И като видим някой закъсал, гладен, гол бос, да кажем: иди си и се топли, нахрани се, Господа те нахрани и така нататък. И накрая какво казва Господ Исус? Дойдете при мене, вие благословените от Отца, защото гладен бех и ме нахранихте, жаден и ме напоихте, тъмница и ме походихте, болен бех и ме посетихте. Болен бех и ме посетихте. Ето ги дала. Ама ние с това не можем да се спасим. Еми, Исус казва, че можем да се спасим. А вие казвате, че не можем да се спасим.
Ние само трябва да вярваме, че Исус е Син Божий. Ами и бесовете вярват, ето и бесовете вярват и треперят. И те знаят, че Исус е Син Божий. Знаят ли бесовете? Ма знаят. Когато тия синовете на Скева казаха на обладание в името на Исус Христос, когато Павел проповядва, излезте от него, какво му отговориха бесовете? Исуса знаеме и тебе, и Павла познаваме, а ти кой си? И като скочиха върху него, нападнаха го и го нараниха и му изпокъсаха дрехите. Исуса познаваме и Павла знаеме. Знаят и за Исус, и за апостол Павла. Знаят бесове. И Котова, и ние сме същите. Ние знаеме за Исус, знаеме от Словото Божие. Добре дошли заповядайте. Знаеме и знаеме и за апостол Павел. Цялата история с апостол Павел, как е преследвал християните, как ги е давал да бъдат измъчвани, това го знаеме и ние. И ние го знаеме. И по-надолу апостол Яков, или Святия Дух, чрез апостол Яков, ни показва какво става. Но още да остане върху виделината. Вие сте виделината на света, обаче какво правим ние? Ние сме се скрили и не отиваме в света, за да светиме, а и се криеме. И се страхуваме. Аз не казвам и това пример, че трябва така да постъпваме, но вижте, мюсюлманите и арабите, щом дойде 6 часа или колко часа имат молитва, не ги интересува. Легат там коленичи на това и почва да се моли. Слага си килимчето и почва да се моли. На некъв Рамазан и какво беше, бехме в Египет и търговския представител, там имаше един служител, такъв слуга, така ги водят там, слуги, посолството, а в търговството идват, Самир, ела да виж нещо, виж и продори. Гледай твоите братя мюсюлмани, как са наклекали по тротоарите като маймуни и се молят, вика на Аллах. Той се усмихне и вика, господине, още науката не е забелязала маймуна да се моли на Бог. Това е разликата между маймуната и човека. Оние човеци, които се молят на Бога, те са истински човеци, а тие, които не се молят, са още маймуни. И то се ядоса, напсува го на майка, но викам, чакай, що го псуваш сега човека ми, какво ти е направил? Но виж какво говорим, ни говори истината. Ето го, този мюсюлманин говори истина, а ние не смееме да я говорим. Ако наш директор или некои го говори тия приказки, нали, ще се изглушим, какво да правим, и не смееме да се обадим. Не смееме да се обадим. Защо? Ама защото ще ни подгонат, ето казва защо Исус. Защо? Защото ще ни подгонат веднага. Но той казва, блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят лъжливо против вас. Блаженни сте, кога ще говорят? Ще говорят, когато говорим истината. Когато дойде в предприятието там Владимиров да ме убеждава, нали, много добър работник си, много си дисциплиниран, много добър специалист, но си страшно много заблуден. Исус Христос не е съществувал. Той е мит, митология. И сега на децата им гръцка митология, арменска митология, циганска митология и библейска митология. Некъв учебник ми показаха на децата. Нали? Библейска митология. Значи това е митология. И аз го попитах, обичаш ли го? Кого? Исус Христос. Мраза го! Защо го мразиш? Така доказваш неговото съществуване. Как? Еме, можеш да мразиш нещо, ето го нема. И какво стана? Веднага настръхнаха всички срещу мене, партийното
bio li se jaka Lojanov, който идва при нас там, брат Иван, а ти си писал за Калоянова, веки там е братовчетка. И какво стана с нея? Ами умре. Значи там е прати в Козлодуи и тя беше партийна секретарка и предложи на Стопанския съвет да ме уволнат. Обаче председателът на профкомитета е бил в моята бригада. Чакай, бе, що ще го уволнява този човек? Защото е християнин. И колкото е християнин? Мой да е мюсулманин. И се е застъпил. Райчо Каравасилев. За тая застъпка Господ ви показва, че ще получи награда. Когато някои християни го хулят, а ние се свиваме и викаме, какво да правим? Какво казва Господ? Избавяй водещите на смърт. И не казвай, че не можеш да им помогнеш. Не казвай, че не можеш да им помогнеш. Нали аз ви казах това за майор Румен Николов, той е също от селото там на Калоянов. В събота му казах, кажи му много поздрави от Петър Велев, защото исках да отида в затвора. Той ми беше пригоден 7 години затвор, обаче той отиде в затвора 5 години. Исках да отида да го видя, нали, и да му кажа как си господин майор. Какво става? Каквото сееш, това жънеш, нали? Но кажи му за тия думи, които ги каза пред мене, че Господ му дава шанс сега да повярва и да се покая. Ние от Държавна сигурност, от 6-то управление, нямаме нищо против тебе да се моли за болни, стига болните да оздравяват. Обаче твоите братя, пастирите са против тебе, писали са доноси, искат от Пето районно и Пето районно иска от нас да ти забраним служението. За тия негови думи нямаме нищо против, ако повярва и се покая. Защо? Защото Исус го казва. Исус го казва. Който не е против вас, е за вас. Той сега не го разбира. Но що не е против нас? Той не е против нашето събрание, а защо пастирите са против нашето събрание? Чудна работа. Защо са против? Да искат от комитета да забрани това събрание. Защо? Защото ги е страх да не ги засенчи някой. Да не ги засенчи. Ние не имаме такива намерения. Нито аз, нито който се моли за болни, не имаме намерения да се издигаме в облаците и да ги засенчваме. Те си служат там. И затова не годуват. А пък Господ съдния ден ще ги събере тия пастири, дето са писали против това наше събрание и ще го дигне той атеист, комунист и ще им каже, вижте какво говори комунист и атеиста. Немаме нищо против тия събрание, стига болните до здраве. А вие защо сте против? Защо сте против? И затова ние трябва да говорим истината и да не се церемониме. Е, последствието ще бъде това, обаче Исус казва, че тогава ще бъдем блажени. Тогава, когато ни гонят и ни хулят и говорят лъжи против нас, тогава ще бъдем блажени. Когато говорят лъжи и измислят и измислят им. И да покажем вярата си, да кажем аз съм християнин, когато отидем в един събот и ги попита колко от вас като влезете в ресторант се молите за храната. Смеете ли да се помолите за храната, да застанеш, седиш там и да се помолиш? Защо не смеете? Защо? Нема комунизъм, нема страшно сега, нема атеизъм, какво се плаща? Срам. Обаче тук Исус казва, а който се засрами или уплаши, и уплаши и засрами влиза вътре от името ми, пред това извратено и нечестиво поколение. И аз ще се засрама да изпадам името му пред Отца и пред Неговите ангели. И когато ние не се срамуваме и постъпваме така, както Божието Слово иска от нас да носиме светлината на Евангелието и без да се церемониме, тогава човеците ще видят,
веделината ни, там е светлината ни, в другия превод, тук е веделината ни пред човеците и ще прославят нашия Небесен Отец. И ще прославят нашия Небесен Отец. Ако обаче се криеме и се срамуваме и обесолееме и станаме блудкави, чуваме какво ще ни се случи. Ще бъдеме хвърлени вън и ще бъдеме тъпкани от човеци. Ще бъдеме тъпкани от човеци. И тук апостола казва: вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. А точно такава вяра се проповядва по амулите. Няма нужда от никакви дела. Няма нужда, бе, само вярвай, не се притеснявай. Има още едно дело, което Господ иска. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието. Обаче продължава: болни и церявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, мъртви възкресявайте. Това е заповед. Това е заповед. И аз вчера чух от пастирите да казват: и церението не е важно, важно е спасение. Важно е спасение, по-важно. Ама това е заповед от Господ. Защо не искате да изпълнявате? Защо не искате да изпълнявате? Защото така е наредено на времето от Комитета по вероизповедание. Да няма изцелителни събрания, защото когато един човек болен от неизлечима болест, Господ го изцели, около него хората почват да се чудят. Какво стана? Когато беше изцелена Павлина Барковска и доктора пита доктор Бобчев: кой те цари? Вие, доктор Бобчев. Вие. И той: аз. И тя се прибира вкъщи, прекрачва прага на апартамента и болестта се връща. Почва Бог. Тича на телефон: доктор Бобчев, преди малко ми излагах. Знам, че ми излагах. Знам. Защото знам истината. Аз те разрезах. Всички вътрешни органи бяха оплетени с метастази и те заших. Нищо не съм правил. Нищо. И сега ги нема. Кой те цари? Молихме се на Бога и Бог ми цари. Не се очудвам. Димчо е свидетел с Митра. Тулор главата с разсейки по тялото. Отиваме при нея, тя седи на един там диван, стана да ни посреда, ни поздрави и се строполи до дивана. Молихме се, отива на преглед, пита дъщеря и професора, пита дъщеря и: кой ли кова майка ти? Докторе, ако ти кажа, може да се присмееш, да похулиш и да пострадаш. Ма как ще се присмея, бе? Аз знам какво беше. Ето тук има документи, ето тук има други документи. Тя е съвършено здрава. Молихме се на Бога и Бог я изцери. Не се очудвам. Не се очудвам, че Бог я изцерил, защото човеци не могат да изцерят. Не могат да изцерят. Но и те почнаха да хитруват. Там и да и направят химиотерапия и я оправих, и я ликвидирах. А вчера една жена от ромите. Абе, те са по-такива от нас. Казват ти, че има рак на белите дрове с разсейки по стомаха и не знам къде си и че трябва да ѝ направят химиотерапия. Обаче тя казва: не приемам никакви химиотерапия. Да живея 5 дена и толкова. И Бог е изцерял. Моли се на Бога, Бог е изцерява. И казва: тогава минаха 12 години. Ето, жива и здрава съм, без никаква химиотерапия. Нашите хора ги е страх. Българи, оле, какво да правя? Ами те докторите разбират. Ето, тая жена вчера го каза пред Големо събрание, там може би имаше 200-300 души. И съм здрава, ето ма.
Ето тия дела прославят името на Бога. Хората казват, така е. Разбира се, Аврам, делото на Аврам беше да принесе, но и други дела имаше Аврам. Когато дойдоха трима души при неговата шатър, той какво направи? Стойте тука, на сянка, сега ще отида вода да взема, да ви измия краката. Сега отивам да закола огоеното теле, ще ви нахрана. Каза на Сара, веднага замеси и хляб, дошли са ни гости. Какво е това? Аврам имаше ли дела нека? Имаше. И после, разбира се, беше изпитан със сина му Исак. Единственият му, любимият му син, който толкова години, на 100 години го чака да се появи, и Бог му каза, принеси го в жертва. Принеси го в жертва. И той занесе сина си и го сложи там на жертвеника. И дигна меча да му отреже главата и ангела му фана ръката, не струва нищо на детето. А сега ние казваме, свърли тая книга, заради това детето ти е болно. Тая книга, Димчо ще ви каже. Така ли, да ви дадем Дан Браун и вие да я продадете, после да иземете парите ви. Защото видехме, че струва 25-6 лева. 25-6, да ти дадем тая книга, вика. И двете и деца са демонично натоварени. И тия деца, едното е на 5 години, другото е на 10, на 9, 8 години и те ми се обадиха по телефона. Чичо Петре, абе, турмозът ни тия дяволи, бе, майка ни не иска да се покая, не я дава тая книга. Какво да направим от Доброславтица? Какво да направим с тая нейна техна майка? И тя казва, че е вярваща, че е новородена, че е кръстена, че не знам каква още. И една книга не може да се раздели с книгата. Аз трябва да бъда убедена. Какво ще бъдеш убедена? Той е престъпник, антихрист, говори, че Исус се оженил за Мария Магдалена. Това са лъжи, измами. Измамници и ти ставаш съучастник и не може. Какво е делото, за да бъде изцерена? Ми трябва да изпълни това, което е казано. Аз не съм Бог. Нали? Ама като говориме, че това иска Господ и цитираме Словото Божие, Словото Божие е Бог. Никаква мерзост да не влиза в къщата си. Не вкарвай такава мерзост в дома си. Това е гавра с Господ Исус Христос. Гавра с Господ Исус Христос. Сега тук бях донесъл едно, ето го. Защото печатат се, пръскат се, проповядва се белгийския звяр. И това нещо се печати масово по църквите. Ето, вижте. И това е антихриста, големия компютър в... И сега той, който го е писал, пише, че говорил с Бога, нали? И Бог му казал. Измамник. Бог ми отговори с един отекващ звук и дълбоко в сърцето си чух отговора. Това са моите пророчества в Библията и аз мога да ги изпълня. Сатана не иска те да се осъществят, тъй като знае, че когато пророчествата се изпълнят, не му остава много време. Ако ти не искаш да правиш това, камъните ще го направят, за да се изпълни пророчество. И каза, Господи, не разбирам този белек на звяра. Бог ми отговори отново и каза, книгата Откровение е научна книга. Иоанн не я разбира. Его тук. Иоанн, който е написал книгата Откровение, не я разбира. Бог не е говорил. И нямаше думи да опише събитията в последните дни. Пророчеството може да бъде разбрано единствено с помощта на съвременните знания. И тия преди нас
велики богослови, имали ли са тия съвременни? Еми лъжа е. Лъжа, ето, печатат и разпространяват по това. Ема ти лъжи трябва. Какво е това? Може и Бог да го говори това? Иоанн не разбираше откровението. А ти го разбираш. Ти го разбираш и Антихриста и сега той е компютър там в Брюксел. Нали? Той ли е Антихрист? Антихриста ще бъде лично. Ще бъде син на Сатаната. И затова ви казвам, ето и други. Кажи сега, той е, кой беше, Джон? Кажи сега, в Исусовите рани, аз съм мицерен, кръвта на Исус му очиства от всеки. Повтори го, бе, повтори го. И той го повтори, вика и умре. И Джон е спасен, ама аз съм умен сън, Джон не е спасен. Джон не се е покаял. Той са го насилили да каже тия думи. И аз познавам много хора и между православните, които насилват роднините си да отиде да вземе причастие. И той го взима без да го вярва. И взима на главата си осъждение. Насила го кара ние да вземе причастие, за да може нали, да спаси. Не може насила, не ги иска Господ насила закарани в църквата като овце. Иска ни сам да отидеш, който е жаден. Който е жаден да дойде и да пие. И ето такива учители, като той, който е писал велик и отначало казва, това е много велик евангелизатор. И Бог му е казал, Иоанн не разбираше откровението, ама ти ще го разбереш, ще го разбереш. Ти ще го разбереш. И така вярата действа заедно с делата. И делата трябва да бъдат извършени от вяра. Това, което вършим, трябва да бъде от вяра. С вяра да го правим. С вяра да го правим. Сега аз ви казвам за Антуанета. От, не мога да ви обясня, но от Амвона видях в очите и че тя ми гледа с вяра. Че тая жена ми вярва на това, което говоря. И слезнах и казах, излегте се напред, тук да се помоля. Помолих ми с тя, болки не изчезли. Марширува и тук пред Амвон. Тя почна да тича, не иска да марширува, ама тича. Остави ли ги там тия патерици? Остави. Защо? Защото повярвам. Повярвам. А ние какво? Направи ли това, което ти казах? Направи го. А некои вярва, ама казва, ама чакаме, защо трябва да го правя това? Ама защо па това мирен договор? Откъде на къде па това мирен договор трябва? Ти откъде го измисли това? Нема го Библията. Нема го Библията. Как си го няма? Библията го нема, ама го има, защото тия грехове, които са извадени от Библията. Тия, нали, и вчера говореха, там имало три смъртни грехове. Нема три, бе, 300 са, бе. Три смъртни, а те са три непростими. Три непростими грехове. Но, който вас приема, мене приема. Който вас приема, мене приема. Ето това дело да приемеш един, който идва Божието име, има да ти каже нещо. Един ден се позвъня на вратата и дойде един младеж, рус, красив, с сини очи, може и да е било ангел, може и на толкова приличен Исус Христос. И започна съвсем кротичко да ми говори. Това, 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 Петър, това, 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 вика, аз съм от Варна, довиждане, излезе си и си замир. Приех го като Божи пратени. Некой път може така да дойде, като човек да дойде и ние да му кажа, аз се разкарал тук, бе, кой те прати? Приемаш го и го слушаш. И Раав така, приех ги, аз съм и казал за моя братовчет, и затова ви казвам и за тоя майор Николов, че Господ ще го изправи в съдния ден и ще каже на пастирите. Чухте ли го това? Вижте какво каза.
Всичко е записано. Немаме нищо против вашето събрание да се молите за болни. Стига болните да изцеляват. И после обърне към пастирите. А вие защо бехте против? Вие защо бехте против това събрание? Обяснете защо сте против. Нали съм казал? Болни изцелявайте. Прокажени очиствайте. Защо сте против? Ще дойде това време. Бъдете сигурни. И така моя братовчет го мобилизират да гонат партизани. Некъде за града имало партизани в планината. Той бил войник, армията и полицията ги събират и ще гонат партизаните. И на 10 крачки един от друг върват през гората. И той вижда в една там трънка, затрупан с шума, вижда му главата, погледите им се срещат и той му казва така. И минава по края и се занимава. Идва 9 септември и всички, които са участвали в преследването на партизаните, ги събират и ги трепат. Всичко. А, много повече. Много повече от тия, дето са участвали. Много повече са избити, викам, от това. А, това е верно, че и не са участвали, па са ги избили. Па са избили, да. Пак са ги избили. Е, и свещеници са избили над 100 души. Да, над 100 души, мисля. Към 600 са били интернирани, трепани. Въпросът е, че много са избити без съд и присъда. Еми, то разбира, че е било без съд и присъд. И какво става? Изкарват. Иван, еди, кой си, Драганов, излиза и ги трепат. И го викат него. Петър Иванов Кочмаров. И той се връща, братя българи, с Богом, до тука е се, некоя ще се мре, живота е на некоя по-къс, на некоя по-дълга, с Богом. Водат го там в една стая и там седи един мъж в ъгъла и го пита, ти мене познаваш ли? Вика, не те познавам. И аз се гледай в мене. Какво да ти гледам? Никога не съм ти виждал. Никога не съм ти виждал. А да си спомняш нещо, като търсехте партизаните и да си казал така, е, да, това го помня. Е, аз бех там в трънка. Това ти спаси живота. Момчета му е видял. Дали сме заповед, който минава направо през нивите да бъде трепан. Това е точно около 9 септември. Без съд присъда. Сега тръгваш от тук, то беше Небоселци, един пелин. От Небоселци, само по шосето ще вървиш. Отиваш си на село, никой не е да те пипне. Ще кажем и там на... За това, че каза така. Ами ако беше казал, ето го! Какво щеше да стане с него? Еми, щеха да го гръмнат. Щеха да убият той, а щеха да убият и него. Щеха да убият и него. Е, кое е това дело? Ми запазил един човешки живот. Запазил го е. Да не го убият. Не се знае това колко е убил. Ага. А, другия партизанина пак колко бил. Е, ама той се отговара. Не се знае колко е убил. Той се отговара. Ето сега знаем такива, нали, кой ми каза скоро, че се изповядал пред жена си. Нека пак партизанин беше се изповядал пред жена си, че е избил много хора, преди да издъхне. И казал на жена си, аз съм убил тоя, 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 аз съм правил това зло. На еди кой си съм направил, еди кой си зло. И си отива, защото го мъчи, това го мъчи, което е правил. Затова такива трябва да бъдат делата ни като на Раав. Раав може и да каже, ето ги тия израелтяни тук, дръжте ги. И кой ще да стане с нея? Ами ще да си замине. Ще да си замине. Ама тя рискува, като ги крие, рискува себе си. Защото ако я хванеха нея, и тя щеше да замине заедно с израелтяните.
Така и той е моя братовчет е рискувал. Ако друг го е видел от там, се го фанат у нея, и шо не го показа това? Шо не каза? Нашия свещеник долу към Арци, дядо Георги, арестували некви хора от Чавдар, от как се казваше това село там? Партизанско село. Той е партизанско село, арестувал и той бил там свещеник тогава. И ги повери там, арестували ги, разпитват ги, бият ги и го извикали него там тия следователите, какви са тия хора. Абе тия хора са земеделци, овчари, нали, това са честни хора, бе, какво сте ги подгонили? Какво ги бие? Ти моли да гарантираш, гарантирам, подпиши се тук, че гарантира за тия хора и те ги пуснаха. И през нощта избегаха, бе. Отидоха в шума. И като ми извикаха полицията, абе ти гарантираш, аре сега, заради тех. Облекоха ми, вика, една шинела без пагони. Свалиха ми разто и килимавката, облекоха ми една шинела и ми покараха навън и целото да ме... Той така говореше да ме пушкат, вика, да ме пушкат. И тамън накрая на селото спира една кола, слиза от нея един такъв агент некъв е бил. Дедо попе, къде те карат? Карат ме да ме пушкат. Защо? Еми, защото казах да гарантирах тук за ебека подгонени и вика хората и мисли, че тия хора са земеделци, скотовалци, а те избегаха в шумата. Сега и ме ще ме пушкат. Абе, я го оставете, дедо попе. А той човек, вика, идвал у нас, аз съм го посрещал, хранил съм го, пъл съм, защото беше съученик на сина ми. Беха съученици. Е, това негово дело, че го е срещал, че го е поел, че го е хранил, как се върна обратно? Как точно пък тогава, когато са го подкарали да го трепат, нали той ще дойде точно тогава там? Еми, така го прави Господ. Връщайте дело по-повратно. Разбрахте ли ме за какво става дума? И сега, моите мили пастири, никакво значение нямат делата. Ама никакво! Има значение. Имат делата, има значение. Защото те се връщат. Хвърли лява по водата и след време, много време, ще се върне обратно. Аз съм си записвал в една тетрадка, нали, от тия средства, които се дават тук, давах на някои хора, на тия, които наистина ги наблюдавам, че имат наистина нужда по 20 лева. Като дам на някои 20 лева, във вторник, в събота някои там дава 20 лева. И това са 5-6 случая. Те са един по друг, един датите съм ги написал. След това реших да дам, не помня на кой беше, 50 лева. Дадох му 50 лева и след това 12 души дадоха по 50 лева. 12. По 50, един по един по 50 лева ги дадат. Разбирате какво става? Ама трябва да изпитаме сега. Латин не му давам нито на Божидар, защото хитрува. А на човек, който е гладен, който наистина има проблем, който иска да си плати, какви беха там, има някои хора, които не си плащат, като Бойка трябва да видиме, не си плаща там някакви носки или какви има и не се е прели там в болницата, болна от... Осигуровки. Осигуровки. И не си плаща. Еми ние не можем на тая жена да ѝ платим осигуровки. Нали, какво е това? Аз разбирам, ако тя е, нали, богата и не иска да си ги плаща, ама не има откъде да ги плати. И като не си плаща осигуровките, нема как да я приема. Ти ги казали, о, не си си плащавал осигуровки, не може да те приема. Не можем. А можем ли да ѝ помогнем? Можем. Можем, така е. Затова ви призовавам, каквото можете добро правете. Правете добро, ще ви се върне добро. Рано или късно то ще се върне обратно.
Правите ли зло и то ще ви се върне. И то се връща. Ето Димчо ще ви каже, в кое е Игнатово там. Магиосник бащата, магиосник. На 30 години сина му е починал от рак. Не знам колко е дъщеря му, може и тя към 30 години. Е толкова е кръка, нали нормалният крак е толкова може би, а той е толкова. И двете му деца, магиосник. И отначало скачаше нещо и на Димчо сежеше. И му им стигаме, млъкни, слушай сега тук. И искаше да направи точно това, което правят някои съвременни евангелизатори, като ги гледам. Сега си вдигнете ръцете така. Сега направете едно и друго нещо. Това е контрол. Това е контрол на магиосници. Разберете, на екстрасенси. Къде аз съм ходил с екстрасенси да им говоря да се покаят. Нема да си държиш така ръцете. Нема да ги държиш така. Ще ги държиш както аз си кажа. А, викам, нема да стане. Е така си държи ръце. Нема така си държи. Е така, нема да стане как ти кажа. Защото като тя каже така, тя вече взима контрол върху тебе и почва да те води магиосническия дух и ти си под контрола на този дух. Ана Змейкова беше. Нали? Така се казва, ще ви Змейкова. Нати едно евангелие, ще дойда след един месец да говорим отново. Отивам след един месец, прочете ли, прочете го, дай го да го видя. То беше в целофановито, изобщо не е отворено. Какво си прочела, още не си го разпечатил. Добре де, моли се на Бога, каквото ти открие Господ, ще го изпълна. Мола се, аз си сънувам сън на къщата им там и един мъж нещо събара там, бута, тези това гардероби, обръща нагоре, маси, столове. И аз пред прозореца ми. В името на живия Бог те питам, кой си ти? Той си стеснави. Аз съм Сатана. И казвам, Сатана е в къща. Абе, ти като четеш Библията, какво си въобразяваш? Че всичко знаеш. Знаеш колко по-велики науки има от Библията. Довиждане. Отидах си след 2-3 дена вестник Демокрация. Едно клише. Голямия екстрасенс Ана Змейкова внезапно почина. Защо? Защото не послуша. Нали тя вярва, тя твърди, че вярва в Бога. Ходи на църква, причистява се. Обаче има енергия. Има енергия и лекува хората. Викам, нищо не лекува, само ще товариш децата. Товариш тия деца и ги и ще ядеш бой. И къде ще се намери тя сега? Нали? Вярва жената. Вярва и казва, че вярва. Бога, че е православна християнка, че се причислява, всичко е нормално. Кръстена е. Обаче се занимава с екстрасензорна практика там. Техника. И така, какви дела да правим? Делата, които Господ казва, а не такива дела на лъжи пророци, дела на лъжи учители и това са дела. Когато някой проповядва, не е необходимо дела от вяра, ами е така, само да вярваме, това също са дела. И те обезверяват хората, и обезърчават ги и после, когато трябва да застанат пред Бога, помети си за тая жена, която апостол Петър донесоха. Кво донесоха? Престилки, дрехи. Ето тя ни уши дрехи. Тя ни направи това. Тя ни направи онова. Моля ти се, помоли се за нея. Апостол Петър се помоли и Бог е върнал от смъртта. Ама това са свидетели на тия хора, които са го направили. Така, да могат и за нас хората. Нали, аз съм се обесърчавал, когато беха ме отровили, викам, Господи, отивам си, обаче нито един човек не е повярвал от моето свидетелство. Нито един. И сутринта пристига сестра ми в коленици до мене,
Господи, ти знаеш, че аз повярвах от свидетелството на брат ми. Е, става на Бога, един не повярвам. Умирам спокойно. Умирам спокойно. А после Димчо го видя, това момче е хубаво момче, решил да се самоубие във Варна. И върти там по интернет и аз съм говорил точно за самоубийците във Варна. Във Варна за самоубийците, че скачат от Аспаруховия мост. И там, нали, директора на болницата във Варна излиза по телевизията и казва: те се самоубиват тия младежи, защото вярват в Бога и ходят на църква. Затова ли се самоубиват? Нали, аз съм говорил след това и съм казал: тия поети, писатели, се самоубиха. Църквата ли ги научи да самоубиха? Църквата ли ги научи или дявола ги научи? И имах едно видение, че самоубийците ще бъдат на един остров, пуст остров, душите им там. Нищо друго. Там, в пустинята на един остров. Ще бъдат затворени, докато дойде страшния съд. И няма милост за тях. И той човека се е молил, нали, молил се: Господи, той човек е вече на възраст, да не ви, Господ да си ми прибере и да не може да ме види. И вика: моля ти се, направи така, че да го видя, да се срещна с него, да го видя, да поговоря с него. И като не видя там, той казал на Ясен, нали? На Ясен е казал: искам да го видя този човек. Вика: аз първо бех решил да се самоубия. Случайно попаднах, вика, на вашето. Случайно, няма нищо случайно. И сега нека ви, вие тия с тия предавани. Само това момче сега е проповедник нека, там по някои села. Това момче да е било върнато от смърт, стига му делата на брат Иво и нашите дела, че ние си събираме. Това момченце да е върнато от смърт. Еми, ако не бехме правили тия работи, то щеше ли да чуе? Откъде да чуе? Ами некои трябва да го направи. И моите брата викат: нема нужда от никакви дела. Нема нужда от никакви дела. И вчера пастира там вика: тия книги, дето ги разнасяте насамо натам, нема нужда от тия книги. Няма нужда от тия книги. И един ден аз го казах това в събота ми. Закъснени бехме опетил посред нощ. До към 1 часа. Излизам на Стамбулински, наредени 5-6 леки коли, такива таксиметро, и питам: може ли да ме откарате до Младост? О, сега, вика, вечера, не може, почивам. Продължих. На друго место пак наредени такива коли. И отварям една кола, той си седи вътре, хора, да ми видя, си усмихне, вика: Младост 1, блок 78, вход 2. И га качвай се. И свали това отгоре, дето пише такси, ще ти карам без пари. Ей, човек, знаеш ли, че аз бех решил да се самоубия? Твърдо бех решил да се самоубия. Обаче в твоя вход живее един млад човек, казва се Светослав. И аз поделих това с него, семейство разбито, деца, пръст, всичко против мене, родители против мене, и бех решил да край, да сложа край. Ей, ще се гръмна и до там, и край на мъките, ама не е така. И Светло ми донесе книгата "И царен чрез вяра в Бога". И аз започнах да я чета. И отложих самоубийство. И затова те карам тук сега, до вас. Вече няма да се самоубия. И сега, той пастир каза, че тия книги са излишни и нищо не струват. Когато да я напечатаме тая книга, аз се молих и казах: Господи, каква полза от тия книги? Каква полза от тая книга сега? Да я напечатаме ли? Напечатайте я. Ще върнат някои хора от смърт в живот. Ще върнат. Ще върнат.
Не е важно. Само вярвайте, нищо не правете, лежете и викайте, Господи, милост и толкова. Важно ли е? Важно е. Ами добре, знам, че ще има критики против мене сега пак, да си кажат, тоя консерватор там пак говори за дела, а то няма нужда от дела. Няма нужда от дела, когато от човека е невярваш и преди да умре една минута и вика, помилуй ме Господи! И Бог може да го помилва, но може и да не го помилва. Защото някои викат милост Господи, ама Господ ми каза, нема да ги помилва. Те знаят какво са правили. Те знаят какво зло са направили на църквата. И нито проповедите, които са проповядвали, нито песните, които са пяли, нито молитвите, с които се молили, ще им помогнат. Наказанието за предателство е смърт. Тук става въпрос за предателство, смърт на душата. Не? Всеки човек нали, ще мине през тази врата. Нали, смъртта на тялото, а смъртта на душата. Смъртта на душата е страшна. Сега ние ще се молиме, да се молиме за Ники Девелия, защото преди малко е намерил майка си починала. Прибрал се в къщи и е намерил умрял. Лиляна, нали? Помните? Лиляна. Може ли да прославя Бога? Може. Повод на всички тия думи, които каза брат Петър, искам да ви кажа, че може би е било към 2000-та година или края на 90-те години, когато една сестричка имам колежка стоматоложка, тя вече е покойница Царство и Небесно, тя ми каза, абе знаеш ли на Булина ливада има двама пастори, Петър Велев и Димитър Куличев, и вика да ги чуеш. И аз така в началото отидах, ходех по-късно към 5 часа тя в службата. И тогава се продължаваше дълго време в събота, но за мирния договор не знаех нищо. Тези книги също не ги бях чувал. Но повярвайте ми, откакто ги, когато прочетах мирния договор и всички тия книги негови, аз трябва останах друг човек, независимо, че вярвах доста по-отдавна. Но ето това, което той говореше за делата, добрите дела, които след това се връщат и хората се спасяват. Аз буквално се спасих, защото може би съм вярвал, но не така както истински трябва да се вярва и да си един истински християнин и сигурно много от греховете, които в последствие изповядах, си стоеха и можеше да си загина като едното нищо и затова съм безкрайно благодарен, че буквално ме върна от смърт към живот това нещо и благодаря на Бога за тази сестричка, вярвам, че един ден ще видиме и ще бъдем заедно. Благодаря на Бога. Може едно, една покана, айде да отидем на църква. Да отидем на църква. Къде си тръгна? Бе така да се разхода. Вяда ти заведа на църква. Покалмайте хора. Некои ще кажат, абе бегам от тук с тия църква, ама некои ще се съгласат. Или брат ти? Ники този Пълнички, али? А? И майка му беше доцент. Доцент, да. Доктор. Господа, тото ми е се решили, аз се изпрощавам за това. Значи при миналата, по-миналата събота, ти си се много сън. Христо отива на Негушево. Аз събота. Аз пътувам обикновено четвъртък и петък. Значи четвъртък отивам, а кушиите ми отсреща, месо, ти го знаеш, защото на село пред мен, нямаше дълго време. И разбрах, че кушията е починал. Друг път за него ще говоря. И съпругата му и сина му, така те имат една вила, срещу мен на втория етаж седат и аз отивам и към каквото, значи
моите съболезнования за починалия. Каквото съм ви съгрешил, прощавайте ми, защото имахме там разправили. Аз исках си правя разни бараки, те не искаха да ги правя, а пък него го пита, викам, слушай, искам тук до оградата на около 50-60 см да дигна е толкова високо. А той е бил в строителноводски строител. Вика, строй си бе. А пък тя викаше, че е разлагана ландшафт. И аз сега и поисках прошка. Сега вече ги нема. Иначе сега се обяснявам, че твоя се набил дира да им поискам прошка. Аз им поискал прошка, да, от тук нататък. Предлагам да се молиме за Росис Ганева, обади се преди малко, за сестра Райна от Дупница, преди години е била изцерена от някакво туморно образование, сега се е появила пак една бучка от мишницата, сестра Райна. И вие предлагайте за нужди, които има. За Дора има проблеми, мъжа я бие и още в сряда има едно момиче, което твърдо е решило да се жени за мюсулманин от Косово, да се помолим и за това момиче, Марино се казва. Мен ми е пратил от изглежда ни слуша това методи от Америка. Цял списък от жени, които са били избити от роднините си, имената им, трите имена, едно от момичета убито, брат му го е застрелил от упор в главата, защото се е оженил за християнин. Една майка убила дъщеря си, защото изповядала, че е християнка. И други аз ще ги извада и ще им ги прата. Дано се упомни да се свести. Амин. Това момиче се заблуждава, той е студентка сега. Се ще отиде там да проповядва на мюсулманите. По този начин. Страхувам се, че ще и ще я резнат и ще се чуди, после майки ще пищи. Обаче майките и бащата казват, нищо не мога да направиме, тя има свободна воля, бабата също. Да се молим да я вразуми Господ, да го говори на сън, да се опомни. Защото при тях нема сега. Ако има други нужди, представете ги. Да се молим за Йордан. Цветелина е Анелия. Цветелина къде? Страх от всичко, страх от страха преди, не само гледане. А от всичко страх, си? Страх, да, нападение е много сериозно. Абе, има нещо окултно, бе. Или в дома ви има като тая жена, дето вчера бехме. Вера Кочовска е, или някоя друга е, или... Каквото видим и свърляме, значи нещо, което да открие Бог. Ако нещо има, се молим... Ама нема, вие си разгледайте и прегледайте си дома. Ами гледаме това, което... И за мен сега, вчера една жена стана в там това събрание в Етрополе. Дали те ме кълвеха пастирите нещо, против мене нещо говореха. И тя стана и каза, брата и сестри, 36 години съм страдала от бесъние. Отидох на Булина ливада, помолиха се за мене с пъкът лагър. 36 години е страдало от безсъди. Помолиха се, ето ние се молим за тебе с това безсъди, има някаква причина. Огледай си къщата, огледай какво има в къщата, като тая жена сега. Вера Кочовска, не, не може, аз съд, еми Вера Кочовска ти е идола. И той идол трябва да бъде изсвърлен. Има причина за тия неща. Добре, за. Се помолим да има мир в България и нищо да не излиза от нас, така че да попречим. Абе Господ да не ни накаже с някой глупав управник, да ни изпокара целия свят. Нали, знаете, 44-та година на 5 септември България е била във война с целия свят. Да.
обявява война на Англия, на Америка, а Сталин обявява война на България, на едните и другите. И с Германия сме в война. И в Германия, а бе, с целия свят сме в война, България. Такива мъдри управници сме имали. Бог да ги. Я още исках да добавя, нека хората, които имат работа, поне да задържат тази работа, да не би да стане така, че много гласа... Да, да, работа, да не вярват и да си пазат работата. Да, това е Боже. Нали чуваме, аз ще напусна, аз ще напусна и после... Добре, да се молим и за България. Една сестра вчера ме помоля... Ти каза, че от болницата ще обади, не се обадил никой. Не е болната, тя е вкъщи, болната. А, болната. Тя е вкъщи, ще се обадят, сигурно телефона не мога да обадят. Искат, много искат. Сега за нея, Анна се казва, нека да се помолим, но иска да отидеш. А, добре. Да помажеш, да я водиш по грябата. Ами добре, ще я посетим. Да, да. И сега искам една сестра вчера да казва. Ей, подсети ми сега. Къде е дима? Кажи, кажи. Помоли ме, като дойде сега на църква, тя веднъж само едва тука поиска да дойде, а на работа е да не може. И ми каза, помолете се, там вика за моя внук. Нейният внук сега прави едно нещо, което сгоди се с едно момиче и след това разбра, че не е за него и се отказа. Нали? Развали се годежно там Божията църква. И тя сега ме помоли, защото той ходи с едно момиче, което отдавна, тя казва, тя го лъжи да я използва, а той така се обърква с нея, а нейните родители, нейните близки не искат въобще нейните близки, него не го искат. Обаче тя вика, тя така вика, аз не знам, тя вика хитрува, използва го и той се облекал, вика и не ме слуша, да не си обърка пак отново живота, както... Той не се е женил, но се е сбудил и се е отказал. И сега за това момиче. Тя ме помоли, за това го казвам. Помолите ме, помолите. Ами, какво да правим, сестра ли моя, да се молим така, защото ставаме чародей. Той има свободна воля да си избира момиче, какво ще прави с него, къде ще изкита, ще си отговаря после. Родители трябва да му оберат, да му съберат ума. Тя иска, ама той иска ли? Той иска ли да се помоли? Момчето иска ли? Баба му, аз не знам. Еме баба му, ама не може баба му. Той не ми е казал. Ама не може бе, сестро. Той да посреди. Той трябва да поиска, иначе ние влизаме на чужда територия и лукавият ще ни е такова. Защото това е чародейство. В Турция имаше атентат пак вчера, да се помолим за Турция. Поредния. Пак за Турция, да. Много атентати. Господи, слава да бъде нимито Ти, благодарим и Ти за тая вечер, за този ден, че ни опази живи и здрави, че ни събра на молитвено събрание, Господи, за да четем Твоето Слово, да се насърчаваме, да се предупреждаваме. Молим Ти, Душе Святи, да ни помилваш, да ни утешаваш, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш и със силата на изцелението в Исусовото име, да ни и изцеляваш, Господи. Ти знаеш колко молитви са принесени за брат Йордан и ние те молим, ако има нещо в тая къща, което пречи, или има магиосничество, или има неща, които са мерзости пред лицето Ти и те са ги внесли в дома им. Моля Те да насочиш погледа им, да ги насочиш, за да очистят дома си, да се освети дома и той да бъде докоснат, развързан и освободен. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти за светелина. Има някакъв окултен грах, за да има такива страхове. Господи, помогни и сили и дай да изповяда греха си и да бъде свободна. Смили се, Господи, за светелина. Вече от всичко се страхува този демон на страх да напушне духа, душата и тялото. Господи, помилвай светелина и подари им мир, спокойствие, сън. Ето, радваме се за тази сестра.
в Петрополе, което е дошла на Болина Ливада, помолили сме се, 36 години е била в безсъние и сега спи спокойно и няма проблеми. Това го правиш ти, Господи. Нашето участие е само да изговорим думите, а ти вършиш делата. Слава да бъде името ти. Молиме ти за хората, които имат работа, да внимават на поведението си, на държанието си, да не бъдат самонадеяни и да опазят вярата си, и да опазят работата си, а и такива, които са безработни, молиме те, помогни да се отворят работни места, защото хората искат да работят и те желаят, Господи, по Твоята воля, това техно желание, да се трудят и с ръцете си да се изкарват прехраната. Молиме ти за Роси Ганева, има проблеми, помилва я. Тя не може да дойде на работа и тая вечер. Бъди с нея. Господи, мир дай в душата й. Освободи я от това чувство за самотност. Смири я, помилва я, ако се е възгордяла. Господи, молиме ти за сестра Райна, както си е изцелил преди години и сега се докосни и стопи това образование под мишницата й. Да изчезне от тялото и тя да бъде съвършено изцелена. Господи, молиме те за Мариан в Ахелой. Господи, дай му сили, вразуми го, говори му на сън в нощно видение да изфърля тая книга, в която се е писано за прераждане и да не се страхува от човеците, които са му занесли тая книга, но да я изгорят. И молите и за брат Наско Атанас да изгори тая книга и да не се разправя, защото или книгата, или здравето. Ние ти благодариме, че от 14 години той е труп, но сега се е раздвижил, даже пръстите на краката се раздвижили, и ние те молиме да го освободиш и от раните, от залежаването, които не минават от никакви мехлеми, но могат да минат от едно Твое докосване. Изправи го на краката му и цари го, Господи, и той ще прослави името ти и ще захвърли количката. Господи, смили се за Мариан. Сили му дай да разбере или книгата, или здравето. Слава да бъде името ти. Молиме ти за Иверина, крака е отекал, големи буци, туморни образования, баща и добри се смири, изповяда, че е бил магиосник. Бъди милостив, Господи, смили се за тази жена и тя изповяда вяра и от сърце приеха това мирен договор. Господи, ти си ги подгонил за това, че са вършили тия неща и са били тръни и водили, но сега се покаяли и за това покажи им, Господи, милост, защото искат да живеят в мир с Небесното Царство. Господи, слава да бъде името ти. Помилвай Твоя народ и всички ония, които са в утеснение. Господи, които са притеснени, болни, страдащи, ето и тази жена, която иска да я посетиме. Моля те, благословия. Господи, ето бехме преди две седмици в Орландовци при една жена с лекарите, сега имало петно на белия дроб и се каза, че това е раково образование и след молитвата е изчезнало петното. Благодарим и ти за тая сестра. Дръж я близко при себе си, благослови нея, дъщеря и зети мъжа и Господи, помилвай ги. Слава да бъде името ти, благодарим и ти. Молиме ти, Господи, за всеки един от нас, помилвай ни. Нека силата на Святия Дух да протече от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и всяка болка и страдание да изчезнат. Господи, дай ни съвършено здраве, затичаме и да славим името ти. И помогни ни да не бъдем само говорители и слушатели, но внимателни изпълнители на делото, за да имаме добър успех, където и да отидем.
И да не се съобразяваме с тия фалшиви учители, които казват няма нужда от дела. А ти казваш чрез апостол Яков, ония, които не вършат, не изпълняват Божието Слово на дело, мамят себе си. Господи, да не бъдем от тия, които ще измамим себе си и ще чуем, иди си от мене, никога не съм те познавал. Господи, искаме да ни познаваш. Всеки един от нас, познавай ни. Молиме ти за Любовила, съвършено здраве, мир и радост дай в душата и Господи помилвай я, благослови синовете и вразумявай ги. Молиме ти за Георги, Господи, върни го и освободи го от хазарта, благослови Иван и целия му дом и съпруга и дъщеря. Молиме ти за Димчо, за пълно божествено и царени от тая жестока настинка, която прежива. И цари го, Господи, и опази го. Неговите колени там го клепат на началника му. Молиме ти, този началник, да не му обръща внимание. Господи, смили се за Красимир и промисли за работа. Смили се, Господи, за Тайран в Южна Африка. Това момче има рак на белия дроб и е приятел на Тошко, внука на сестра ми. Молиме те, Господи, да го докоснеш, да го развържиш. Ето сестра ми е предупредила Тошко да му даде мирния договор, да му преведе мирния договор. И той да се върне от смърт в живот и демона на рака да напусне тялото му и Тайран да бъде изцерен. Слава да бъде името ти, молиме ти за нашите сънародници по целия свят, в Америка, Чикаго, Сан-Франциско, в Канада, в Чехия, в Германия, Сингапур, навсякъде по целия свят. Нашите брати и сестри да ги пазиш, ще молиме и да им помагаш, Господи. Помагай им и пази ги от всяко зло, защото и бури вилнеят, и урагани, и земетресения. Ние те молим и да ги пазиш и да им помагаш да бъдат живи и здрави. Опази България, молим и те, от природни бедствия. Опази България от катастрофални наводнения, земетресения, разрушения, терористични актове. Опази България от война. Господи, молим и те, опази страната ни и църквите ни от терористични действия на антихристи. Молиме те, разкривай делата на вмъкналите се лъжепророци, лъжеучители по църквите, които заблуждават народа. Господи, събуди този български народ да се събуди и да тръгне в пътя на светлината, за да дойде освежително време за България и да благословиш тази наша страна. Ти си поставил условия, ако людите, които се наричат с моето име, се смирят, започнат да се молят и се върнат от лошите си пътища, ще благословя и ще изцеря земята им. Слава да бъде! Благослови и изцери земята на България, молиме те, Господи! Слава да бъде името ти! Благослови домовете ни, роднините ни, привличай ги към себе си, спазявай ги. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме ти за брат Кольо. Не знаем какво стана с детенцето му, което беше четвърто дете от рак. Не знаем какво е, такъв е случай, но те молиме. Спаси и цари това дете и благослови брат Кольо. Господи, утеши сега брат Николай, майка му, намери ли майка си починала. Господи, утеши го тази нощ, говори му на сън. Ние сме безполезни утешители, но ти си наречен свят и душа утешителят. Утеши го, Господи, и помилвай го. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, милост за народа ни. Молиме те и за съседните народи, за мир в Турция, в Македония, Сърбия, Румъния, Русия, Украина, Азербайджан, Грузия, Армения, Господи, където да има граници с България, да има мир, тъй България да бъде в мир.
Молим ти за мир в Израел, в Йерусалим, в Тел-Авив, в Яфо. Благослови Йосиф и семейството му. Благослови Антония и семейството им. Господи, помилвай ги. Молим ти, укрепи здравето на Антоанета. Господи, слава Тебе. Милост за Антоанет в Германия, пази го. Господи, да не върши нечестиви дела, за да не погине душата му. Пази го от съблазните изкушенията и на тая жена, която го отвлече там. Моля те и нея и изобличи. И опази ги живи и здрави всички уния, които са наши близки, роднини и приятели. Благослови, помилвай и враговете ни, сега те молиме. Може би вече е полковник Николов, майор Николов, след като си изтърпял наказанието, Господи, дай му да се размисли за тия думи, които каза, нямаме нищо против, да се молите вашето събрание, стига болните да оздравяват за тия думи, Господи, подействай върху него, привлечи го към себе си, направи го, Господи християнин, и чрез него изобличи всички доносници и предатели, защото той ги знае до един, Господи. Халилуя, слава да бъде на името Ти. Обърни го към себе си, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Молим Те за брат Христо и цари, коляното му, краката му. Молим Те за бащата на брат Иво Валентин. Господи, укрепи здравето и силите му и цари го, Господи. Слава Тебе. Молим Те за възрастните сестри, братя, които са в немощ, сестра Светла и други сестри. Господи, укрепи силите им. Молим Те, сестра Марти и Николай, които са в болница, укрепи ги. Господи, да излезат здрави от болницата. Слава Тебе. Молим Те сега, ще се помолим и с молитвата, с която Твоя син ни научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, жив вярващия, който Отца изложда, и когото се познаваме, и изославиме на раб Царя Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква,
изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да се помолим и за още двама души, обещах. Господи, молиме Ти за Емил, който се е залежал, не може да става, отказва се и да яде. Може би си мисли, като не яде, отслабнал е много, смили се за него. Ако това е демон, който го лъже, Господи, смамри този демон да се храни нормално и да се изправи на нозете си и да ходи, да не се залежава, защото това е води към атрофия на мускули. Господи, също те молим и за Анелия, която е лъже дявола, че ако пие вода, ще се задави или удави, нещо я лъже и тя не иска да пие вода. Но благодарим и Ти, че се храни и от 30 кг вече е на 42. Ние те молим, Боже, смили се за това момиче. Също те молим и за този пастир Чолаков, който вчера, когато ме хапеха там от тамвона, той дойде коленичи пред мене и каза, помоли се за мене, брат Петър. Моля те, нормализирай кръвното му налягане. Моля те, Господи, укрепи здравето и силите му, че той е човек коленичи, за да ме защити и да им покаже на ония, които се опитват да ме хапят, че той ме уважава и ми вярва. Господи, и сери го за това, че ми повярва и коленичи пред мене. Той е възрастен пастир, мисля, че на църквата в Плевен. Моля те, този човек го благослови изобилно. Него и целият му дом благослови го. Халилуя, слава да благодарим. Господи, благодарим. Амин. Усетих, че го благослови го, защото се смири и коленичи. Ние ме хапат от дъбо на той коленичи, за да им затвори устата. Имам само едно видение и то беше много пастир. Защото мен идва като един голям такъв военен кора с уръдия. Личаше ми малко на Аврора, ама... Да. Еми, кораба е църквата. Добре, казвайте, ако имат. Имаш ли ти нещо? Слушайте, продължавайте молитвата. Продължавайте молитвата. За Цветелина. Значи едно бяло кълбо, лампо, има такива лампи като кълбо. Да, като кълбо. Свети. Светелина. Е, добре, що свети, тя се моли. Има подобрение, малко може. За безработните един трактор стои, трактор с кабина. На село, до отивата. За сестра, не знам, Галя ли е с чувство на самотност или някоя друга? Ти се моли да сестра за чувство на самотност. Виждам един автомобил от началото на 20 век, от тия старите модели коли. Ай, тя те вижда. За този мъж от Ахелой, който държи окултна книга, гори огън в кръг и той се усилва. Та има болки от тия рани от залежаването. За тази жена, която е с подутия крак, се вижда мъж с подобно на свещеническо облекло, дълга черна дреха, отпред, нали, имат една друга като престилка. Обаче килимявката му изглежда като шапка, не знам защо така. Пак е с твърда... Ай Боже, пък той за малко по-различна. В дома си. Нали, мъжа е свещеник в дома си. За молитва за нашето благоденствие и за насърчение, това е словото за светлината от тази вечер и за солта. И въобще и за делата, и за вярата, всичко това е от тази вечер е много подходящо. За момчета от Южна Африка, ако мога да прочитам едния договор.
Нали го има на английски? Има го, да. Петра и го е казала, може го прочете на го. Може го прочете. За брат Христо. Значи, легнал си е така. И сочиш с ръце е така, ама не знам защо е така. Че стреляш, ама само с ръце, няма пуш. На некъде сочиш, ама какво сочиш не е ясно. И за пастор Чулаков изстреля се сигнал на ракета, една единична нагоре. Молитвата се прие, надяваме се, че ще има и се уседи помазание, че Бог ще го докосне. Амин. Чулак. Друг някой нещо? Няма. Нямам нищо против. Добре. Да завършим. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С семействата ни. Амин. С роднините ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В града, в който живееме, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин.